Айде. Кой те леледари? Люшка. Няма къде, тя се разреве, ще Люшка. Люли да? Чакай да плаче. Да. Как гледа горкичкото. О, то му заспинка. Доспай се. Как се гледа? На кого му биха 2 инжекции, мамо, имунизациики. О, затваря очички. Отива. Горкичкото, яде ли поне? Не, в 9 часа ще яде. Як сме само от 9, 8:30, сега колкото дойде. Муцинки. Тялото и него снимай. Кой те люля снимаме? Да спрат. Прадядо е. Няма, мам. Виж кой те Люшка. Люшка, бързо. Бързо, да. Така. Браво. Дялото вижда ли са? Да. Тихо. Прадядото е, не дялото. Това ще го снимам ли? Дялото. Не съм го снимам. Айде. Прадядото. Татко. Дядото. И мама.